Здравейте! Това е първият видеоурок как да използвате органайзера, подходящ за организация на дела на адвокати и юрисконсулти на сайта advocati-bg.com. Може да влезете в системата с потребителско име Demo и парола Demo, след което натискате бутона Вход. Зарежда се работния плод. Той се състои от следните бутони: текущи дела, където вие виждате всички ваши текущи дела, вкарани в органайзера; архивни дела, където виждате вече приключили дела; календар, който е съобразен с различните срокове на делата и възможност за отбелязване на събития за ползване за допълнително напомняне. Сега ще ви обясним как да добавите дело. За целта трябва да натиснете бутона Добави дело, който се намира в дясната горна част на екрана. След като се натисне бутона Добави дело, трябва да въведете основните данни за делото. Това е видът дело, номера на делото, година на делото, инстанция, съд, състав, предмет на делото, оценяем, неоценяем. Като за оценяеме се въвежда цена без валутата. След всички тези данни трябва да се натисне бутона Добави дело. Зарежда се нов работен плод, който ще ви послужи за добавяне на по-детайлна информация по делото. От зеления бутон плюс, който се намира в дясната част на всяка таблица, може да добавите допълнителни данни, като ищец. Отбелязвате дали ищеца е физическо или юридическо лице и натискате бутона Добави. Излиза следващото меню, където може да напишете името на ищеца, единен граждански номер, като тази информация може да въведете и по ваше усмотрение. Може също така да не я добавяте. Адреса или седалището на юридическото лице. Абсолютно всички данни, които добавяте, ще бъдат видими само за вас и евентуално при споделяне на делото на вашите клиенти. Като вие сами преценявате доколко данните, които въвеждате, трябва да са пълни. След като въведете желаните данни, натискате бутон Добави и те се появяват във вид на таблица. От зеления бутон в горната част на таблицата може да добавите също така и ответник. Отново отбелязвате дали е физическо или юридическо лице, натискате бутон Добави, въвеждате данните. Отново ви казвам, ЕГН-то или единия ЕИК-то са данни, които вие въвеждате по ваше усмотрение. Адрес или седалище и други допълнителни данни. След което натискате бутон Добави и данните излизат в табличен вид. Като трета възможност може да добавите ход на делото, който се записва автоматично на датата, в която сте въвели информация. Като например разход за започване на дело. Натискате бутона Добави и тази информация излиза. В лявата част се намира меню,
където може да направите редакция на основните данни за делото или да изтриете самото дело. Под това каренце се намират различни допълнителни облегчаващи вашата работа менюта, където може да добавяте различни развития на делото. В момента разгледахме хода на делото. Насрочванията се появяват също в табличен вид. Значи може да добавите месец и дата за насрочване, година, час и натискате бутона Добави. Тези данни се записват в календара и може да ги ползвате за сверка при желание за напомняне. Разноските по делото са също в табличен вид. Примерно вид разноски, такса. Попълвате необходимите данни и натискате бутона Добави. Следващото меню е жалба, отговор. Може да попълните датата за жалбата, която също автоматично се записва в календара и излиза с статус активна. Имате възможност за смяна на статуса, ако е изпълнена самата молба. Следващото меню, което ще разгледаме, е акт, който се обжалва. По същия начин от зеления бутон в горния край на таблицата може да си обясните хода на обжалването на акта. Натискате бутон Запис, за да влезе в системата вашия текст. История на делото показва инстанциите, в случая на първа инстанция, и това е единственото. Интересен е бутона Сподели в най-долната част на менюто. От зеления бутон може да влезете в подменюто. За да споделите дело с ваш клиент, трябва да запишете неговия имейл и да запишете някакъв удобен за вас или за клиента ви код за достъп. По този начин се изпраща автоматично имейл на вашия клиент, посочен в графата имейл. Се изпраща този код и след регистрация от страна на вашия клиент от този същия имейл, той може да види данните по вашето дело. Това е за сега. Благодаря ви за вниманието.